Доктор Толинов, с каква модерна и високотехнологична апаратура разполага отделението по образна диагностика тук в Унихоспитал? В отделението по образна диагностика в Унихоспитал разполагаме с висок клас магнитен резонанс, високоскоростен мултидетекторен компютърен томограф и така наречения скенер, дигитален мамограф, дигитален кугел и висок клас ехограф, който се използва предимно за ехомамография, за ехография на млечни жлези. Каква е разликата между компютърен томограф и магнитно-резонансен образ? Разликата е в принципа на получаване на образите. При компютърния томограф се използват рентгеновите лъчи, т.е. има облъчване. И предимството е в определени органи и тъкани. Т.е. през компютърния томограф има предимство белия дроб и костната система, докато при магнитния резонанс образа се получава без рентгенови лъчи и всички органи и системи, където има високо водно съдържание, какъвто е мозъка, гръбначния мозък, тазовите структури и костния мозък също така, дават много добър образ и за тях предимно се използва, или той като основен метод на избор е магнитния резонанс. Какво отличава вашия компютърен томограф и вашият магнитен резонанс в сравнение с другите аналогични в България? Нашия магнитен резонанс е последен клас магнитен резонанс от 1,5 Тесла. Той е произведен 2015 и е с последния апдейт на софтуера, което улеснява много от работата на персонала от отделението по образна диагностика. Редуцира се значително до 40% скоростта на извършване на изследванията. Има много широк отвор, т.е. скосен отвор 70 см, така че корпулентни хора също могат да го използват и масата приемах хора до 170-180 и повече килограма. Едно изследване с основните секвенции на главния мозък и структурите му се извършва за по-малко от 5 минути. При нормално времетраене между 15 и 20 минути на другите места. По отношение на компютърния томограф, той е също така последно поколение. Кардиологични изследвания могат да се извършват ежедневно. Не е нужно толкова специална подготовка, тъй като той е 128 слайсов и изследванията стават много бързо. Отделно рутинната ни работа става страшно бързо. Т.е. един гръден кош се прави за 6 секунди, едно тяло се прави за 16 секунди. Всичко става много бързо, с контраст, с супер модерен нов инжектор, който е от новото поколение, с икономия на контраст, с индивидуални маркучи, без риск от всякакво замърсяване. Така че в това отношение скенера като основна диагностична апаратура, той е на много високо ниво и много ни помага. Друг наш апарат, на който също искам да обърна внимание, това е дигиталния кугел. Той е последно поколение кугел, който е с DR система. Аз мисля, че той е единствен в България. Тоест използва DR система за снимане в места, които са отдалечени от отделението по образна диагностика, като са реанимация, примерно стаите на гръдна хирургия и други места. Лаборанта веднага вижда дали добре извършва снимката, защото при тези отделени места не винаги снимките стават добре. Той като направи снимката, може моментално да свери дали всичко е наред и веднага да я пусне в системата. По това отношение кугела е много полезен. Ние също го използваме и в отделението по неотложното звено, където също има тежко болни, не могат да дойдат, не могат да ги придвижат с тежък задок, с повръщане, с други, не могат да ги придвижат. Там също отиваме с кугела и за няколко минути вече имаме образ и ориентация за какво заболяване става дума. Добре, тук в отделението по образна диагностика в Унихоспитал вие разполагате и с възможност за една съвсем комплексна оценка и диагностика на млечната жлеза. Разкажете ни за това. Като начало ние имаме много модерен, висок клас ехограф Philips Acuzone с много високочестотна сонда или трансдюсер, както повечето хора знаят, който дава една детайлна ехомамография, която се използва предимно при млади жени до 30 до 40 години,
като допълнително изследване вече при над 40 годишните жени се използват, както в цял свят, мамографията. Ние разполагаме с дигитален мамограф, който е последно поколение с редуциране на дозата, с много бързо извършване на самото изследване. Просто с няколко натискания лаборанта успява да премести бързо пациента, дозата е много ниска и самото компресиране на жлезата е много нежно, тъй като има специален автоматичен компресор, който с бавна скорост постепенно компресира от това, от което жените най-много се страхуват. Как един пациент може да дойде до тук? Какъв е достъпът? Изобщо, ако човек иска да си направи едно магнитно-резонансно изследване, как трябва да подходи? То ли да дойде с направление ли? Ами достъп общо взето е по 3 начина. Първо е като е пациент на нашата болница. Тоест, приема се да лежи в дадено отделение и лекарите от отделението му назначат съответното изследване. Ние го правим и връщаме резултата в отделението. Другия начин е с направление от здравната каса, дали ще е направление за скенер, компютърен томограф или ще е направление от здравната каса писмо за магнитен резонанс или ще е за рентгенова снимка и така. И третия начин е чрез заплащане на касата на болницата.